Ей ги всичките ми мечти, изложени на куп. Гледай колко романни. Незабравимо време. Сигурно ще е времето, когато са се целували двамата. Гледай ги сега, значи като погледна, всички в една и съща поза са застанали. Ама ето, примерно, тая, дето седи и го гледа. Аз щех по друг начин да застана. С едната ръка да го прегърна, да го погледна, нали, все едно му казвам. Принце, обичам те. Няма отговор. Виж ги, погледни ги как са се облекли. То тук, нали, смъкнала роклята. Аз съм вече в жълта рокля. И гледай, иначе. Деколтето. Ама, романтични книги. Ох, не дей така да ми дърпаш ръката. То е важното, любовта в погледа така да личи. Малко е потен, мирише, но аз те обичам. Ти си светлината в моя живот, а той ще каже Катрин. Не, той понеже от френски происход и не може да казва Р, ще каже Катрин. Ще го прегърна с едната ръка, с другата ръка ще държа чашата му с уиски и ще кажа Джон, целуни ме. И той ще ме целуне. И аз ще стана най-незабравимата принцеса. Ще помечтаем малко и ще тръгнем по морета, океани, острови. Те затова са изписани с златни букви заглавията, защото вътре има много любов. Любов, без която ние не можем. Може да бъде и пират, но пират с нежна душа, който ще стои на ръба на сала и ще казва Катрин. Аз няма да му се сърда за това нещо. Очите ти са толкова морско сини, ти си толкова прекрасна, че ще те заведа на края на света. И аз ще се съглася, ще тръгна с него, ще се качим на сала. Пред нас ще скачат делфини, акули, китове и ние ще бъдем най-щастливите хора на света. Забравих. Преди това той ще ми подари един огромен букет с червени рози. 50 рози наведнъж, които ще ухаят като пролетна зора. Тогава аз ще кажа, не напускай живота ми, Джон. А той ще каже, Катрин, не мога, трябва да тръгвам с Богом. Но аз те обичам, ти ще бъдеш светлината в моя живот до края на света. И аз ще кажа, Джон, моля те, защо ме оставяш, Джон? Кога ме оставяш? Джон, очите й бяха просълзени. Той просто загуби говора си.